Здравейте, получих въпрос. Здравейте, бих искал да задам един въпрос. Възможно ли е напълно да се излекува шийният остеохондроз? Еми, това е въпрос с уловка. Иска ми се да кажа да, но всъщност, вижте, шийният остеохондроз е заболяване с дистрофичен характер. Тоест, до голяма степен неговата причина е възрастта и времето. Остеохондрозата възниква поради две основни причини, както и повечето дистрофични заболявания, или пълна липса на движение, или прекомерно натоварване на гръбначния стълб. Ако, например, прекарвате много време в седнало положение и същевременно подлагате гръбначния си стълб на допълнителни натоварвания, тогава най-често се появява болка. Трябва да се каже, че болките в опорно-двигателния апарат силно влияят върху качеството на живота. Например, има проучвания, които показват, че хората с такива заболявания страдат също толкова, колкото и тези с тежки хронични заболявания, когато става дума за качеството на живота. Трябва да се разбере, че шийният остеохондроз засяга по-често младите хора, докато по-възрастните страдат вече от спондилоартроза и други състояния. Напълно да се излекува не може, но може да се примахне цялата симптоматика. А това, което най-често притеснява човека, са болката, дискомфортът и ограничението в движението. Всичко това може да бъде облегчено. Могат да се прилагат масажи, профилактични физиотерапевтични процедури, лечение с кал и други. Операция не е необходима, ако просто ви боли врата, ако това е въпросът. Операцията се прилага само при изключително силни болки, които не отшумяват повече от 3 месеца, въпреки медикаментозното лечение. Ако не сте лекували адекватно, изобщо не бива да се говори за операция. Също така е важно да се говори за правилната почивка при шийната остеохондроза. Ако сутрин се събуждате с болка във врата, значи не сте почивали добре. Спали сте в неправилна поза, неудобна за врата ви. При остеохондроза, шийната лордоза, нормалната извивка на гръбначния стълб се изгубва и той става прав като пръчка. В резултат на това се напрягат мускулите, притискат се нерви и кръвоносни съдове. Затова, за да възстановите правилната извивка на гръбнака, може вечер, когато се приберете, да вземете горещ душ, да си направите само масаж или някой да ви масажира. Също така препоръчвам на моите пациенти да си направят валик от хавлия, независимо дали сте мъж или жена, дали сте активни или не. Взимате хавлия, навивате я на роло с диаметър около 20-30 см и лягате върху нея с врата и главата. Може да сложите и апликатор с иглички върху валика и да легнете така за 10-15 минути. Това е напълно безопасен и ефективен метод. Още нещо много полезно – ортопедичната възглавница. Много често ме питат как да се избера подходяща. Изборът е труден, цената изобщо не гарантира удобство. Може да купите възглавница за 200 лева и да не ви е удобна, а за 20 лева да ви пасне идеално и да я ползвате 3 години. Ортопедичните изделия обикновено са с живот от 3 до 5 години. Затова просто отидете в магазина, легнете върху различни възглавници и изберете най-удобната за вас. И така, обобщението. Напълно да се излекува остеохондрозата не може, но може да се примахнат болката, дискомфортът и ограничението в движение. Чрез масаж, като пасивен метод. Ако не можете да тренирате редовно, поне правете масажи. Съчетавайте това с само масаж, почивка върху валик и сън върху ортопедична възглавница. Това са основните начини, чрез които може значително да се облегчат проявите на остеохондроза. Благодаря.